казвам Десислава Георгиева, това е моята дъщеря Симона и двете посещаваме аз от тази година Британика, 2021. Тя преди 2 години започна за първи път. Тя ми каза един ден, ти не си толкова стара. Давай, можеш ли ти? Знаеш ли, че има и майки, които ходят? Работата ми включва изцяло ежедневие на английски език и в тази връзка и аз се записах, за да си апдейтна, така да се каже, английския. И се радвам, че попаднах, честно казвам, на Британика. Тъй като и в лицето на мистър Иво срещам не само разбиране, но и много голяма помощ. И Британика по някакъв много специфичен начин събира различни хора, включително готини млади хора, пълни с енергия и идеи. И ми е много интересно с тях да комуникирам. Аз лично вече точно една година стана, откакто работя онлайн и изцяло от вкъщи. Към настоящия момент ми харесва, че от време на време сме в сградата на Британика, от време на време съм си вкъщи, тъй като онлайн ми е по-лесно да се включа в урока. Наистина ми е изключително полезно и граматически, и лексикално. Към настоящия момент, да, има огромен напредък. Плановете ми са не само да уча английски, свързан с работата, но и за пътуване и чисто просто за свободна комуникация. Като списъка са ни Ирландия, Шотландия и Англия. Затам наистина искам да се представим подобаващо. Много е хубаво било той вече като възрастен човек да се запишеш на английски, поради проста причина, че се среща с много различни хора. Получаваш една увереност и свобода в комуникацията си с хората. Наистина е една много добра възможност да прескочиш дори някакви свои личностни бариери и винаги да научиш нещо ново. Е една много добра възможност, е една много добра инвестиция.